Здравейте! Здравейте! Ето ми мен, Леонид, а вие сте с безбройно желание! Достига до вас Спанка Пиреус. Днес на гости ни е Методи. Разкажи ни с какво се занимаваш. Анализатор съм на потребителски желания към Института по стремежи, копнежи, аспирации и мечти. Накратко искам. Искам? Искама! Искам! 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 Ако и ви искате да сбъднете някое свое желание, потребителски кредит с атрактивна лихва. От Банка Пиреус. 25 години заедно с теб.